Thank you.
tú que te data. Ay, Derek. Oye. Para o jogo, fiz tempo. Fiz tempo. Nossa, cara. Que foda, bravo. Те първа, втора смяна направо, ясно. Айде топката! Давай, Марио! Давай, Марио! Давай, давай сам, сам! Айде, Марио! Давай, давай! Toca, toca. Aí, ó. Truco. Aí, puto, puto. Puto. Aí, ó. Aí, Pas!
Браво, Кава! Давай, това е Саша. Айде! Браво, Ерик! Браво! Човек, айде! Айде, Криси! Криси! Айде! Айде пак! Айде, Ерик! Айде, Ерик! Вътре, вътре! Вратаря има мек. Дишите, спокойно! Давай, давай, давай! Да не лъже! Обърнете я! Човек! Аз! Жълто! Жълто, жълто! Айде! Спокойно! Отвързайте, спокойно! Айде, Мише! Дай! Айде! Саше!
Хайде, хайде! Там, оле, оце иска, оле! Хайде, Рик! Давай, е-е-е-е! Свири, славята! Бутай го, браво, браво, браво. Хайде, иски, хайде тук. Хайде, Рик. Хайде, Рик. Хайде, Алексей. Ще там, бе. Хайде, давай. Давай! Давай, Слеся! Ей, това е, връщай! Стига!
Браво, бе! Дай, дай, дай! Здраво! Давай! Браво, браво, момчета! Айде, здраво! До него! Саша, ти си! Добре, тъч! Добре, голям, добре, добре! Браво, бе! Давай сам! Сам! Ей, ти си главата! Няма никой на трета. Айде, тук, Ласка, тръгвай, айде! Браво! Я така. Добре. Мишо, до него, до него, до него! В центъра никой не е, това тук е много съвкъсен, много съвкъсен. Ай, Криси!
разлика между двете линии. Контра нещо. Дай, мина, ще. Първа! Айде, Алексей, айде, Алексей! Айде, Мишо, дай, мина, бе. Браво. Айде, дръпни се назад, какво си иш до него, бе? Кой до оня, бе? Просто, ну...
са двама си тук. Помните от малко си. Помните, който. А, ти си на красиви на мач, не мога да си. Ти сме сериозен. Да, да. Какво да, да. Thank you.
Come on.
Miše!
Втора не има нищо, само към Уляна е втора. Thank you.
Oh,
Ajde se, pola. Ще плете с годен, точно.